Без да подозира, нашият главен герой скоро щеше да срещне едно от малкото безсмъртни същества във Вселената. Безкрайно отекчено от своето безсмъртие, това същество си беше поставило забележителна цел – да обиди Вселената. Да обиди всички в нея. Индивидуално, персонално, един по един и то по азбучен ред. Любен Дилов? Да. Любен Любенов Дилов син? Да, аз съм. Любен Дилов син, вие сте пълен смотаняк. Вие сте абсолютен гъс. Сами се убеждавате, любезни мои, че пътеводителят на галактическия стопаджия трябва да е книга на българите на 21 век. Тук то видяхте едно безсмъртно същество, прототип на вечният българин. За разлика от вечният евреин, вечният българин намира смисъла на своето вечно съществуване в постоянното съизмерване с живота, Вселената и всичко останало. И от това съизмерване излиза вечната поука, че живота, Вселената и всичко останало са едни скъпаняци, нещастници и селени, за разлика от вечният българин, който е прекрасен във всяко едно вечно отношение.